Страх ли ви е от раждането? Най-вероятно това е един въпрос, който постоянно така се върти във вашето съзнание. Питате вашите близки, разпитвате всъщност хората и жените около вас, които са раждали. Страшно ли е, какво се усеща и така нататък. Знаете, мили прекрасни момичета, аз имам три деца, както знаете. Първото ми раждане е секцио и следващите две са вагинални и с пет ръце винаги казвам, че още 10 пъти бих родила вагинално, отколкото да ми направят секцио. Разбира се, в крайна сметка всичко е въпрос на индивидуалност, така че аз лично не ви препоръчвам да слушате историите на другите хора, как са родили, а вие използвайте бременността, за да създадете вашето собствено раждане, да бъде прекрасно и щастливо. Но днес искам да си говорим за това, че всъщност страхът от болката по време на раждането, как да кажа, той е там някъде, дори на едно подсъзнателно ниво. И въпреки, че клетъчното хранене само по себе си не може да се справи с физическата болка, свързана с раждането, поддържането на правилно хранене през цялата бременност може много да допринесе за цялостното здраве и благополучие, като потенциално, като последващ ефект, реално повлияе и преживяването на раждането по няколко начина. Първият начин това е, че чрез клетъчното хранене се повлиява здравината и еластичността на тъканите. Чрез това адекватно хранене се поддържа здравето, еластичността на тъканите, включително на мускулите и на сухожилията, и оптималното здраве на тъканите реално от своя страна пък може да допринесе за способността на организма да се адаптира към физическите изисквания на изискванията от самото раждане от нашият организъм. По какъв друг начин клетъчното хранене може да повлияе на това да имате едно прекрасно раждане? Повишение нива на енергия и съответно издръжливост. Подходящото хранене спомага за поддържане на високи енергийни нива, а раждането само по себе си изисква такива екстремни нива на енергия, адаптация и издръжливост на тялото. Съответно, наличието на достатъчно енергийни резерви може да помогне на организма да се справи по-ефективно с натоварването. Трета полза, това са силни мускули за ефективни контракции. Ключови хранителни вещества, като протеините и някои витамини и антиоксиданти, като коензим, играят роля за поддържането на мускулната функция. Силните, добре подхранени мускули могат да допринесат за хубави, ефективни контракции по време на раждането. Четвърти начин, по който клетъчното хранене може да повлияе и да подобри вашето раждане, е намаляването на усложненията. Добре балансираното хранене по време на бременността може да допринесе за цялостното здраве и на родилката и да намали риска от някои усложнения, които могат така да наложат медицински интервенции по време на раждането, въпреки че не може да премахне болката. Здравословната бременност, клетъчното хранене винаги осигуряват едни по-добри резултати. И не на последно място, по-бързо възстановяване след секцио и повече пълноценна карма. Ако вашето раждане се е случило така, че е чрез секцио,
Клетъчното хранене ще осигури всичко необходимо така на вашия организъм да посрещне тази оперативна интервенция. По време на секцио има определена кръвозагуба, за която ако предварително се подготвите вашия организъм, вие ще сте изпълнени с сили и ентусиазъм за среща с вашето бебенце. Също така, правилното хранене помага за понасянето на упойката и по-добре и съответно количеството на кърмата се оптимизира, ако бременната не е допуснала поява на липси и дефицити в своя организъм по време на бременността. И като цяло, психическото благополучие на бременната отново е свързано с клетъчното хранене, защото има пряка зависимост на това как можем ние по-ефективно да се справяме с стрес, с тревожност, с възприемането на болката. Когато нашето тяло е нахранено, няма липси и дефицити, всички органи, всички клетки са готови и са се подготвили през всичките тези 9 месеца на бременността за този сюблимен и така завършващ финал, а именно раждането и първата среща с вашето бебенце. Така че клетъчното хранене по време на бременност може да ви осигури, макар и косвено, едно щастливо раждане. Чао!